Искам да се представиш, да ми кажеш къде си роден, къде живееш и какво мислиш да правиш за напред в живота си. Започни от първото. Как се казваш? Казвам се Свилен. Второто ти и трето име? Петров Радев. Супер, а къде си роден? Прощавайте, не чух. Нямаше как да чуете, докато изкашляхте нещо. Нещо ми е заседнало на гърлото. Кундалиното ми се вдигна и заседнало в тая чакра. Добре, успокойте си кундалинито. И сега отговорете на въпроса, къде сте роден? Аз съм Свилен и съм роден в Сливен. Това е супер. Защо живеете в Варна? Живея във Варна. А вие да не ме познавате? Виждал съм ви няколко пъти. Бих казал, че живея в България. Българин, значи. Българ. По народност българин ли сте? Българско черво, да. А коя година сте роден? През далечната 79-та. Добре. Добре ли ми стои шапката? Достатъчно. Много призбивка. Следващия въпрос е на колко години сте в момента и коя зодия сте? За зодия се разбира на въпроса. Но останалото не. Аритметиката нещо ви куца. Зодия края на март, прощавай, ти си в този градон. Зодия Коч. Зодия Коч, да. Рогат Коч! Направо ще откача. Оператор е в екстаз. Да, може ли някой друг въпрос да си измислите сам въпрос? Ето имате специалната възможност да си измислите сам въпрос. Въпросът, който бих си измислил е защо има въпроси? Много тъп завършък. Наистина съжалявам много, драги зрители. Гостуван изключително глупав гост. Свилен. Той не знае... Той не знае защо е роден. Най-накрая някой ме призна за нещо. А Свилен, не знаете ли защо сте роден? Не, до този момент още не съм разбрал защо. Но... Джаба сте роден. Няма се да разбера. Добре, благодаря много за интервюто и до скоро виждане!